Pick up the pace. Аз мога да ти помогна. Беше бадиш. Ти нали не си опнат? Не мога да бе. Запалих се. Ела ма изгаси. Горката къща гори. Какво ти стана с къщата, бе? Май пострада. Стъпалата, запали стъпалата да има нещо. Още троши стъклата. Моята любима работа. Съжалявам. Абе, струших 5 стъкла, бе. Взех си 2 картини сега. И без това ти гори къща. Картините можеш, значи още 6. Мислиш? Тук не можа да взема кирката. Как можа да си изголиш с къщата пъти, бе? Искаш да гръмна един крипър тук. Искаш или не искаш, той гръмна. Я включи креатива и пали наред. Такова... Не ми пали моята къща. Аз ще я запаля. Какво няма право, бе? Бе, ти ще ми каже. Защо ми изгаси къщата? Чакай да си извада нещата. Изгаси ма, бе. Престани ма палиш тогава. Май мина. Точно така. И имаме клип, нали? Нали има клип от пранковането? Да, бе. Матяката. Трябва да се види. Абе, ти нали няма макаш рода? Няма го макаш. Искам една запалка ми да дадеш. Ма си опнат все пак. Нищо. Малкия негодник. Ще макаш ли рода, човек? Лъжи. И е негодник на него. Добре, дай ми една запалка и си най-добре, айде.
Дай запалката, бе. И от ССК да знаете. Не. Нещо ма би с дъб сорт. Поне вземи това желязото, дет падна от мен. Взели го? Ще ми дадеш запалка, нали? Чакай ми зареди. О, пак умрех. Няма телепортирай. Ще ме телепортираш? Буклук. Еми, не е заредил още. Пак ме телепортирай. Не, нищо. Дай ми запалка. Спокойно. Айде. Не, нищо. Бе, каша е в мене, бе. Айде, стига, бе. Дребосък е грозен. Който познаваш. Колко? Само раза. Аре, бе, дай запалката. Престани ма налагаш. Нали изгоря до смърт, бе? Какво стана с теб? Ще те телепортира до къща. И престани ма налагаш, бе, човек. Айде стига. Си, че ще умра сега. Малък буклук. Еми, престани ма убиеш. Абе, паднах при някакъв тука Анастаси, бе. Да, бе, човек. Виж го кама гледа. Айде, спри се, бе. Виж какво пише. Съм паднал от високо. Съм си претрошил коленете. Това е часовника на бота.